сликаш и прави фаци. Ай, сакаш ли ме? Какът. Какам те. И я те какам. Трябва пак да е силно. Кажи, мама, кажи, Пуно! Пуно! Колко силно викни да те чуем. Кажи, Пуно! Пулю. Кажи, мама, сакам те! Сакаш ли го? Да, кажи ми, дойде. Айде, дойдем ли на папа? Шира раците. Айде, папа. Сака да Айде, чао, папа. Ей. О, да Муа. те ядам. Муа, муа. Заби! Лаура? Покажи, мама, забите. Покажи забите. Айде да видим забите. Гиди. Айде, кога ги дойдеш тук да се шетаме? Да одеме некъде. Кажи, ти дойди. Пейбок и змия, жаба. Айде, змия жаба. Милерове. Ай, пе. Ти си змия, а аз съм жаба. Пути. Пусти, не? Що да пусти? Даба. Ай, браво, жаба. Ти си змия, а аз съм жаба. Пути. Що да пущам? Даба. Вика папата. Кой? Лаура! Дека е Цвонко! Дека е Вонко! Викам. Звонко! Доко. Звонко? Дека е дед. Дедо! Ела, дедо! Ела да го даеш кебабо на Лаура! Амам? Ти даде ли дедо Звонко? Амам? Ти ручаш ли? Викай го дедо Звонко. Айде! Звонко! Кажи. Звонко! Доко. Дойди! Ко? Не е убаво. Блицо много дара от това. Айде, ще пръстенате!